Впрочем, Алиса, има ли възможност да ме научиш мене така да правя казачок? Какво? Leg day. Колко имаш? Колко имам? Всъщност съм доста добре с leg day. Колко крака имаш точно? Добре, можеш ли да ми покажеш как? Добре, можеш ли да ми покажеш какво трябва да направя? Малко ми е трудно с паричките. Добре, дай ги на Жоро, той ще ти ги пази. Той е моя бодигард. Добре. Добре. Значи, дай. Така. Важното е да имаш баланс. Така. Клякаш. Отскок вдигаш. Отскок вдигаш. Отскок вдигаш. Мога ли настрани реално? Може ли настрани да ми покажеш как става? Ето. Аплодисменти, успешно премина бързия курс по руски танци. Добре, може ли само да ми държиш тези неща? Ще се опитам и аз сега. Давай. Професионалисти, дами и господа, аплодисменти за водещите. Хорошо, хорошо. Хорошо, Джанайка. Аплодисменти. Има ли бяла роза? Я ми служи една бяла роза. Не, важното е, че